Здравейте хора! Днес влизаме в ейт от този канал. Денис Шенал Ясов, таратата. И той ми писа в коментарите. И този. Питвам се някак си да си оправя така тела да... ей тук ще го сложа. Едва ли ще стане? О, така. Факт. Чайте малко. И да, днес ще търсим неща в YouTube, ето ми е мишката. Малко бавно ще е, защото компютърът не е толкова силен. Влязал съм с моя профил, така че няма никакви проблеми. Мисля, че така ще е добре. Да, така ще е добре. Започваме. Искам да напиша код. Никакъв код не пишеш. Влизаме в моята страница. Това е моята страница. Не гледайте. Нищо не гледам. Така че... Кенсорет. Боли ма фара за твоята топара. Боли ма фара за твоята топара. Боли ма фара за твоята топара. И да почваме. Ще играем на нещо, няма как да седим. Ето е това. Ето това е там горе. Чайте малко, ще си отворя целия профил, защото нищо не се вижда. Това, което ще видите, е моя профил. Това е моя профил, това съм аз. Всичко може да си правя, защото си направих днеска профил. Цели нощи бях без профил. Бях без профил и сега съм с профил. 20 купона. Еба ти бъга. Какво е? Мръсни въпроси. Аре, ще почваме ли? Не, няма почваме. Хора, изчайте докато намеря нещо. Почваме с още един трайно download lad challenge. Кой ще гледаме? Нещо бъде. Какво бе? Това го знам. Реклами ли ми издаваш, бе? Малко ми е бъга в нета, така че извинявайте. Знаете ли ги тези глупости? Аз го знам това. Всичките ги знам, защото съм го гледал, един приятел е качил клип. Това го знам също. О, не, брат. Как се стресна. Той го знам и всички клипове гледам. Не използвайте с горелка, бе. Летя. Да, забравя сам го, чакайте да намалим. Ти го знам. Хора, това ще е само 5 минути. Това го знам също. Ако искате още такива трайно download lad челенджи, оставете един лайк. Това ще го редактирам от компа ми. Аз редактирах един клип от компа. Кое бе? Да. Това го знам, това е много гадно. Хора, това ще е всичко за този клип. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите един лайк. Ще има още много трайно download lad челендж. Гледайте, стигнахме на половината от трайно download. Гледайте.
О, да, не, и това само. Край. Еми да, това ще е всичко за този клип. Надявам се всеки път да ви е харесал. Бай!